Bienvenidos a nuestra montaña Rila. Esperamos que os gusta nuestra montaña Rila. Mira. Това е клип. Това е клип. Екстра. Снимали бе? Esperamos que os gusta nuestra montaña Rila. Esperamos какво е? Esperamos, надяваме се, че. Esperamos. Клип че ли бре? Клип. Слушай, О! това флашката, ти как ще ми ги извадиш сега? Трябва да си купа флашка. Къде си купа? Ако си купиш, еми нямаш ти купи. Да. Ми нищо, това е. Откъде се купува? Кажи ми аз откъде? От Технополис може би?